Село Чиканец, община Драгоман, Софийска област, 30 декември 2024 година, понеделник. Тръгнах надясно, за да направя снимки, да видите в какво състояние са пътищата, стъпунки на сърненца, кучета, тъй като съм за пореден път възмутена от това, че подавах сигнали на телефон 112, че всеки ден, за да видят в какво състояние се намираме, да дойдат да ни видят как се стреля между дворовете, в дворовите ни, къщите ни и т.н. Правих репортаж и за пътя и за това, че да им покажа дрифтовете, които са правили, грайферите от джипове, стъпунките на кучетата, стъпунките на сърнетата, които са гонили. И прибирайки се към къщи, защото продължава да е много студено, се натъкнах на една възмутителна грешка, възмутителна гледка. Ето го ви го пътя, преди малко ви го снимах между къщи. Ясно, да. Показах ви тук така имота. И съответно ето тук едни стъпунки, които ме възмутиха. Показах ви и моите от бутушите. Ето това са. И тези също. Така. Прибирайки се обаче в посока към нас, се натъкнах на ето това. От пътя. Забележете надясно. Стъпунките продължават. Тук също. Тук също. Влизат в двора на човек. Ето. В двора на къщата. Аз не посмявам да влезна съответно. Ето. В двора на къщата. Това съм крайно възмутена, защото се вижда много нагледно, че тук няма никакви контролни органи и затова се извършват такива безчинства или дерибейства, меко казано. Това населено място. Село Чиканец, Софийска област, община Драгоман.